Здравейте! Днес ще разгледаме темата за основните пазари в икономиката и как те работят заедно, за да движат икономическата система. Ще говорим за ресурсният или още факторният пазар и продуктовият, т.е. стоковият пазар, за потоците на ресурси, стоки и пари. Ще дам много примери, за да стане всичко по-ясно и разбираемо. И така, в икономическата система има два основни пазара, на които се срещат продавачи и купувачи. Това е ресурсният пазар и продуктовият пазар. Първо ще разгледаме ресурсният пазар. Понякога той се нарича пазар на фактори на производство. Тук се разменят ресурсите, които фирмите използват, за да произвеждат стоки и услуги. Основните ресурси това са земя, труд и капитал. Тези основни ресурси като фактори за производство разгледахме подробно, аналитично в урок номер 1. На ресурсният пазар домакинствата са продавачи, защото притежават ресурсите, а фирмите са купувачи, защото имат нужда от тях, за да произвеждат стоки и услуги. В замяна на ресурсите фирмите плащат доходи на домакинствата, заплати за труд, наеми за земя, лихви или печалби за капитал. Например, вие като член на домакинството притежавате недвижим имот, апартамент. Предлагате го на предприемача, който отива на факторният пазар. Срещу него вие получавате наем. Ако вие притежавате земя и я предлагате на предприемача на факторният пазар, той ще ви заплати рента. Така от домакинствата към предприемачите се формира един поток на производствени фактори, в случаят недвижим имот и земя. Едновременно съществува и насрещен поток на парични ресурси. Те се явяват разход за предприемачите и доход за вас, домакинствата, потребителите. На ресурсният пазар домакинствата са продавачи. Те притежават ресурсите. Фирмите са купувачи, защото имат нужда от тях. Тези роли се променят на продуктовият пазар. Точно по обратният начин. Нека разгледаме какво представлява продуктовият пазар. Тук се продават готови стоки и услуги, които хората и фирмите купуват за потребление. Стоките това са физически продукти като хляб, дрехи, компютри. Например, семейството купува хляб и мляко от магазина. Услуги това са дейности, които удовлетворяват нуждите на хората като образование, транспорт, здравеопазване. Например, ученикът плаща за учебни материали или пътува с автобус до училище. На продуктовият пазар фирмите са продавачи, а домакинствата са купувачи. Купувайки стоки и услуги, хората връщат парите обратно във фирмите, които по този начин получават приходи. Тоест, тук ролите са разменени. Запомнете, много често задавам въпрос или казус на матура е: какви са ролите на домакинствата и предприемачите на ресурсният пазар и на продуктовият пазар? Пояснявам. На ресурсният пазар домакинствата са продавачи, защото притежават ресурси. Фирмите са купувачи, защото имат нужда от тях. Обратно, на продуктовия пазар ролите са разменени. Фирмите са продавачи, а домакинствата са купувачи. Ако трябва да обобщим, факторният пазар осигурява ресурсите за производство, продуктовият, стоковият пазар, продажбата на произведените стоки.
Заедно те поддържат непрекъснат икономически кръгооборот, защото ресурсният и продуктовият пазар са тясно свързани помежду си. За кръговият поток на ресурси, стоки и пари в икономиката ще се спрем подробно в следващият урок. Проследете и слушайте този урок, защото това е важен момент от изпита за матура.